11 км обща дължина на пистите с различна степен на трудност за по-добри скиори, за по-начинаещи беби влекчета. Никакви забележки, вече има сняг, може да има и изкуствен, и естествен, всичко е супер. Es un país precioso donde pueden encontrar tanto montaña como playa, deportes de invierno, deportes de verano. Es especialmente interesante para niños, también para mayores. Creo que la gente es extremadamente cálida, acogedora. This is our third year to come to Chapelari, and this year we brought another family with us, another Irish family. We have 4 girls and they love the snow and they love Chapelari. The food is very, very good. It's very similar to Irish food and everybody is very happy here. Un país que merece la pena visitar. Хората могат да разчитат на нас. Инциденти, когато има, винаги сме действали максимално бързо, точно и най-вече професионално. Най-важното – телефона, да им бъде винаги зареден. Нататък работата е наша. Тук на спортен център Мечичао и специално в Чапелари имаме много добри условия за зимни спортове и не само за зимата, но и за прекрасен туризъм през лятото. Ние сме държава, която има и планина, и море, и балнеология, и спа туризъм, така че има за всички има място. Обичам и морето, и планината, обичам България.